победа Тихомир Иванов, Малко Търново срещу Ахмед Тунджай Крушевец. Очакваме дамите да дойдат да се запишат. Категория първа момчета. Тихомир Иванов, Малко Търново срещу републиканския шампион Ахмед Тунджай Крушевец. Музика. Драги любители, гости на днешния събор са трикратния европейски шампион, заслужения майстор на спорта Стефан Иванов, село Извор. Майстора на спорта и заслужилия треньор Димитър Добрев, Габър. Третия на европейско първенство, на световно първенство Мирослав Гочев, Равна гора. Европейския шампион, заслужения майстор на спорта Румен Йорданов. Майстора на спорта Георги Янков, Аладжата, село Зидарово. Треньора в спортен клуб по борба Черноморец Кръстю Дачев. Този до мене няма да го представям, вие го знаете. През един е кмета на село Равадиново, господин Иван Пазвантов. И имаме и любители на борбата, и той е от нашия край, защото е от село Росен. Треньора в футболен клуб Нефтохимик Бургас, господин Димитър Стойчев. Да им пожелаем успех на футбола и до година да ги видим в А група. Зад мене стои един ревностен почитател от Варшилов бай Петко Жеков. До него е цомбито с капелата. А водещ и говорител на днешните борби е най-добрия Христо Сотиров Маринка. Да се готвят двама народни борци. Сребърни и бронзов медалист. Димитър Янев Веселие срещу Васил Христов Приморско. Димитър Янев Чумата. Изчакай Дмитър Васко. При Димитър Пиев, Цветанов и Янакиев продължава 2 минути по точки, драги любители.
Победител Пламен Цветанов Сливен. А сега среща при майстора на спорта. Фал. Две ръце главата. Васко ще декласираме. Няма да хващате с две ръце главата. С една. Да. Ама и твоите и двете бяха на врата. Няма да... И отгледали, драги любители, се научава нещо. Васко е саму. Победител Васил Христов Приморско. Заповядайте при господин Карабинов. Митко, Димитър Янев. Васко, при господин Карабинов. Победител Севгин Морадов Айтос. Русев. Децата, извинявайте, състезателите, казах да няма никой пред въжетата. Не са натискайте назад. Станко, станете и се изнесете оттам. Тодор Добрев Зидаров, Стефан Стоянов Росев. Да се готвят Бойчо Христов Росен срещу Станко Евтимов Бургас. Антон Стоянов Черноморец срещу Николай Чочуров Средет.
Станислав Милков Маринка. Да излизат Станко Евтимов Бургас срещу Николай Чочуров Средец. Дай крика, не дай. Да се готвят първа категория кадети. Станислав Михайлов Зидаров, Светослав Димитров Сливен, Атанас Качулков Варшило, Михаил Тончев Крушев. Победител Кристиян Георгиев Инджи Войвода и заема първо място в своята категория. Второ място за Иван Бойчев. Победител Николай Чочуров Средец. Драги любители, пристигна майстора на спорта Ангел Сотиров Чушката, село Равна гора. Да излязат Станислав Михайлов Зидаров срещу Светослав Димитров Сливен, Атанас Качулков Варшило срещу Михаил Тончев Крушевец. Светослав Димитров Сливен, републикански шампион за 2009 година в категория до 74 кг, участник на Европейското първенство за кадети, срещу Станислав Михайлов Зидаров. При майстора на спорта Димитър Пеев, Атанас Качулков Варшило, сребърния медалист от 2008 година Михаил Тончев Крушевец.
музика. Драги любители, благодарение на спонсорството на община Приморско, Комплекс Строй ООД, президент Георги Стоев, Вест Билдинг ООД Бургас Христо Вергиев, Вест СТ 2007 ООД Веселие Веса Карабинова, Вълчо Бахов Веселие, ГЕА ЕОД Бургас Атанас Георгиев, Геотон бетонови изделия ООД Бургас Милен и Николай Георгиеви, Дачев и Ко ЕОД Бургас, победител Светослав Димитров Сливен. Дачев и Ко ЕОД Бургас Тончо Дачев, Алфа Тера Бургас Цола Иванова, Ета Дафна Веселие Дафина Щерева, Апостол Драчев Веселие, Христо Маринов Бургас, Иван Пазматов, кмет на село Веселие, село Равадино и приятел на кмета на село Веселие, господин Карабинов, Мирослав и Иван Коемджиеви Веселие, Ел Техстрой Бургас Елена Терзиева, Ед Кемп Тарпанови Веселие Костадин Стоянов, Киро Водомера Равадино, Огнян Райче Веселие, Тандем ООД Бургас Тошко Терзиев, Томси ООД Бургас Росен Томасян, Владиван Бургас Иван Бедросов, Строймат Черноморец Стамат Василев, Анести Филипов София, Гено Пухов Сузопол, Никси ООД Бургас Николай Ставрев, Георги Григоров Тодоров, село Веселие, Живко Зайков Бургас, Автотест 2000 Бургас Георги Димитров, ПК Черноморец, Иван Филипов Веселие, Силен Михайлов Веселие, Нидим Бургас Никола Димов, Пирго Строй Бургас Пламен Гранчаров, Лукс Реклама Бургас Стефан Бояджиев, Стефан Кючуков Веселие, Йордан Христов Приморско, Стамо Гамартов, Гамартата от село Равадино се провежда този хубав празник. Вашите аплодисменти за всички спонсори. Господин Карабинов награждава за оспорваната хватка Бойчо Христов и Андон Стоянов по 20 лева да заповядат да си получат наградите. Да излязат еднакви. Ако има възможност, аз ще се обадя. Хубаво, хубаво, хубаво. За трето и четвърто място Янаки Варшило, сребърен медалист за 2008 година, и Николай Сачаров Варшило. Възпитаници на средно спортно училище Юрий Гагарин, град Бургас, треньор Кръсто Дачев. Пред съдийската маса, драги любители, е директора за младежта и спорта към община Созопол, господин Илян Стефанов. За любителите на борбата ли е тайна, че той е син на трикратния европейски шампион Стефан Иванов от село Извор. Директор, какво стана? Развалих се усмивката. Видя Иляни? А?
Победител по точки Атанас Качулков, Вършило. Да излязат Севгин Морадов Айтос срещу Стефан Стоянов Росен. Да се готвят Станко Евтимов Бургас срещу Андон Стоянов Черноморец. Под сега предизвикателствата. Сега двама кметови тук ще борим. Ама ще изчакай малко. Тук имало един заек повече. Васко, да не е твой заек. Васко не си дава заека, значи някъде друга да има. Двамата кметови да сборим. Банката е готов. Той е усмихнат, готов съм, вика веднага. Сега остава господин Карабинов да се съгласи. Чакай бе, заек, какъв коч бе ти? Той не щел заек, коч искал. Севгин Морадов Айтос победител. Да излязат Станко Евтимов Бургас, Андон Стоянов Черноморец. Умоляваме водача на автомобил Велико Търново 7563 да, ако обича да отиде да измести, тъй като е запушил там, иска да излязат други автомобили. Водача на Велико Търново 7563 при колата си. Васко, като свириш и ще играеш, няма само да свириш. Са признат. Победител Пламен Цветанов Сливен заема първо място във втора категория момчета, второ място за Тодор Чочук. А ще наблюдаваме оспорвана схватка между Янаки Янакиев и Николай Сачаров за трето място. Да излязат за първо и второ място Севгин Морадов Айтос срещу Мирослав Милков Маринка, трета категория кадети. Втора категория Бойчо Христов Росен срещу Николай Чочоров Средец.
за първо и второ място да се подготвят. Двама бронзови медалисти. Мирослав Милков за 2008 година и Севгин Морадов Айтос за 2009 година. Бронзови медалисти. Тук ще наблюдаваме две спортни семейства. Семейство Милкови и семейство Пееви. Победител Андон Стоянов Черноморец заема трето място във втора категория кадети. Победител Янаки Варшилов заема трето място във втора категория момчета. Да излязат Бойчо Христов и Николай Чочоров. Станислав Михайлов Зидаро срещу Михаил Тончев Крушевец също да излиза. Двама републикански шемпиони. Николай Чочоров Средец за 2008 година. Да излизат Станислав Михайлов Зидаро срещу Михаил Тончев Крушевец за трето и четвърто място от първа категория. След тях да се готвят Иван Адамов Богдано и Якуб Чукарка
Диан Пеев Малко Търново срещу Николай Гецов Русе. След тях Иван Сачаров Варшулово срещу Айлин Кудрет Русе. Станислав Михайлов Зидарово, Михаил Тончев Крушевец. Първа категория кадети. Победител бронзовия медалист Мирослав Милков Маринка. Да излезат юноши втора категория. Иван Адамов Богданов срещу Якуб Чукарка. Втора категория юноши. Бронзовия медалист за 2009 година Иван Адамов Богданов срещу Якуб Чукарка. Победител Бойчо Христов Росен и заема първо място в категория кадети. Второ място за Николай Чочов. Петър Шопов ударява на Бойчо Христов заек, обаче да не влее в сърцето и да има заек, като излееш на типиха. Така. Заека само до тук.
Победител, бронзовия медалист двама републикански шампиони. Иван Сачаров Варшулов за кадети 2007 и 2009 година и Айлин Кудрет Русе 2009 година при юношите. При момичетата Ивана Кирилова Извор, републиканска шампионка за 2008 и 2009 година срещу бронзовата медалистка Цветамира Георгиева от Ямбол. Да се готвят Дани Иванова и Рабие Атче. Драги любители, пристигна и световният шампион, заслужения майстор на спорта Руси Петров и кмет на село Крушевец. Да дойдат децата за награждаване. Георги Илев, Цецо Радванов и Яни Христов. Победител Станислав Михайлов Зидарово и заема трето място в първа категория кадети. Да излязат дамите Дани Иванова срещу Рабие Атче.
Победител Дани Иванова, Малко Търново. Категория Диан Пеев, Николай Гечов да побързат. Заварят им гилите някъде, ще върнем. Драги любители, гости на събора в село Веселие е кметът на община Бургас, господин Димитър Николов. Народният представител Иван Вълков, председател на комисията по транспорта и съобщенията. Господин Димитър Людиев, общински съветник към община Бургас. Така ще започне да се възражда спорта в град Бургас. И господин Стоян Гюзелев, народен представител, член на комисията по бюджет и финанси, член на комисията по земеделие и гори. Извинявам се, нещо не можах да го довида. Тук малко обърках работа, че там финансите трябва да сме добре, защото няма да има спорт. Няма ли пари, няма спорт. Няма ли карана, няма борба. За награждаване трета категория: Пламен Иванов, Мартин Гюров, Красимир Велиев. Състезателите да се получат наградите. След тях да се готвят Стоян Илев, Джунет Байрам и Юсуф Джемил. Сега с вашите аплодисменти искаме да разберем харесват ли ви до този момент борбите. Състезателите да си заемат пулка и да знаят как трябва да състезават за напред. Победител Диан Пеев, Малко Търново. Другото спортно семейство Пееви. Музиката имате думата, бе, какво се ослушвате, бе? Аз сам тук не спирам, вие две...
Михов, от теб ще почнем наказанието. Сладолет веднага. Победител Цветомира Георгиева Ямбол. Да излязат Станислава Станева Веселие срещу Милена Въчкова Ямбол. След тях Златка Жекова Ново Паничарево, Иванка Иванова Малко Търново. Ама аз днеска не съм на домати. Днеска съм на тура. Девойки, Станислава Станева Веселие. Не чувам аплодисменти, не сте ли закусвали, какво правите ви хора? Срещу Милена Въчкова Ямбол. Драги любители, току-що пристигна доктор Галина Милева, народен представител и член на Комисията Обществена сигурност. Музика. Драги любители, днес тук се събраха много светила и много народни представители. Не помня във Веселие от дълги години да е имало толкова представители. Вашите аплодисменти за представителите и за кмета Стойчо Караминов. Музиката, ако обича да се развие, защото се сванат там под сянката. Пречите на публиката. Да излязат Златка Жекова и Иванка Иванова. Категория жени. Златка Жекова Ново Паничарево, бронзова медалистка за 2008 година, срещу Иванка Иванова Малко Търново, също бронзова медалистка за 2008. Победител Иван Сачаров Вършилов, републиканския шампион на кадети. Юношеския шампион отстъпи, той е малко по-лека. Ян Пеев Малко Търново да побърза. За първо и второ място от втора категория юноши. Двама бронзови медалисти. Иван Адамов Козлово за 2009 година. Ян Пеев Малко Търново, бронзов медалист за 2008 и 2007 година. Златка Жекова Ново Паничарево. Мъже трета категория. Как ще дига ръката? Борбата е там, бе. Последно повикване на Нердит Белялов Планиница. Борбата е тук, бе. Чакай, той е до туалетната. Идва, ако се оплаши, кога ще го чакали? До обяд? Момчета тук, бе. Ще дойде да кариера. Той е по-рано. Той не го мога да го пуска. Да излязат Николай Дачев и Мариан Фучижев. Той е винаги готов да излиза. Категория трета мъже, републиканския шампион Светослав Димитров Сливен.
Инердит Белялов Планица, шампион на масни борби през месец юли в Турция. Победител Иван Адамов Богданов заема първо място в категория втора юноши, второ място за ДМП. Да дойдат за награждаване трета категория момчета Християн Георгиев, Иван Бойчев, Цветан Русев. Иван Бойчев. Да излязат Валентин Пеев, Малко Търново, Георги Стоянов, Бургас. Музика. Драги любители, Бургас е бил люлка на борбата и в националния отбор. Но Бургас загуби няколко светила. Заслужилия майстор на спорта, втори на Олимпийските игри в Рим, Крали Бимбалов, световният шампион Ангел Кирязов. Олимпийския и двукратен световен шампион, заслужилия майстор на спорта Продан Гарджев. И преди няколко дни загубихме и първия олимпийски шампион на България Никола Станчев. Нека с едноминутно мълчание почетем тяхната памет. Спортно училище Юрий Гагарин, Никола Стоянов, Барзака, на когото ще видим много от възпитаници. Янакиев за получаване на награди. Състезателите няма се разберем и ще сборим накрая с нас. Я напуснете всичко. Вижте, видите в центъра още има. Колегите ви къде са борят? Те ме уважиха, не влизаха в терена ви.
се готвят мъжете от втора категория. Янко Гаджев, Сливен, срещу Зекере Хасан, Рупче. Айлин Кодрет, Русе, срещу Иван Тодоров, Веселие. Самет Хасан, Рупче, почива. Първа категория мъже. Марчо Марчев, Ямбол, срещу Петко Димов, Маринка. Станимир Динев, Димитроград, срещу Драгомир Стойчев, Добрич. Какът си голям. Голям бил, батко. Победител Николай Дачев, Извор. Янко Гаджев, Сливен, Зекере Хасан, Рупче, втора категория мъже. Победител Мердит Белялов, Планица. Петър Петков Шопа го награждава с 20 лева. Като не си навил вчера, не можа да вземе с 200 лева, сега 20. Пак е добре, като не е капо. Русе, Иван Тодоров, Веселие. Втори на европейско първенство 2 пъти за юноши. Национален състезател в категория до 69 кг. Драги любители, спортна комисия, назначена от господин Стойчо Карабинов, световният шампион и кмет на село Крушевец господин Руси Петров, трикратният европейски шампион Стефан Иванов Чесана и майстора на спорта Ангел Сотиров Чушката, са определили за единия коч да се сборят юношите Ахмед Тунджай срещу Бойчо Христов. Съгласни ли сте? Вашите аплодисменти. Значи вземали са правилно решение. Така.
Ще има още допитване по-късно. Сега изчакайте ми. Има още два коча тук, се чудим какво да ги правят, вика комисията да решава. А тя вземала правилно решение, щом вие сте съгласни. Но да не забравяме, че те са състезатели, които са врели и кипели на този терен. Тъй като се събраха много кмето и тук гледаме кмета на Ясна поляна, да им оставим ли време да заграят или да стават и да почват? Че са доста. Петица на Ново Панчарево няма да закачите. Само кметовете казах. Повелител Иван Тодоров Веселия. Да се готвят дамите. Иванка Кирилова срещу Рабея Атче. Светомира Георгиева срещу Дани Иванов. Янко Гаджев Сливен. Да излязат Иванка Кирилова и Извор срещу Рабея Атче Веселия. Двете състезателки, да, за първо и второ място. Светомира Георгиева Ямбол, Дани Иванова Малко Търново. Бронзови медалистки за 2008 година. Да дойдат за награждаване състезателите от пета категория кадети. Мирослав Милков, Севгин Морадов и Стефан Стоянов. След тях Бойчо Христов, Николай Чочуров, Андон Стоянов.
Кирилова на съдийската маса, Бойчо и Киро Николов е награждава с 10 лева. Победител Цветомира Георгиева, Ямбол, заема първо място. Ваня, изчакай малко. Господин Карадилов и Стефан Иванов също 20 лева награда. Победител сребърната и бронзова медалистка за 2009 година Таня Милкова Маринка. След първото спортно семейство Пееви, това е второ спортно семейство бащата, сина и дъщерята. Таня Милкова да заповяда на съдийската маса. Да излязат Янко Гачев Сливен срещу Самет Хасан Рупчев. Тук наблюдаваме схватка между Свободняк и Класик. Двамата са възпитаници на средно спортно училище Юрий Гагарин, град Бургас. Удри с патерицата, удри да слушат. С бастуна, удри! Той да му се отпуши от ушите, той е доста малко телефонист. Категория мъже Янко Гачев Сливен, Самет Хасан Рупчев, възпитаници на две школи, Сливенската и Бургаска. Двамата завършат спортно училище. Самет Хасан в Бургаска. Да излязат Милена Въчкова Ямбол срещу Пепа Вълчева Ямбол за второ и трето място в категория девойки. Милена Въчкова, Пепа Вълчева да побързат.
от Приморско, също спонсор на днешните борби. Мите, гледай го, прави номера, народу ще дърпа трикото от дърпа. Да се готвят категории жени. И малко. Трето място за Милена Въчкова. Таня Милкова срещу Иванка Иванова. Категория жени. Бронзовата медалистка за 2008 година Иванка Иванова Малко Търново срещу сребърна и бронзовата медалистка за 2009 година Таня Милкова. Победител Янко Гаджев Сливен. Да излязат Драгомир Стойчев, Добрич, Мехмет Хюсеин Транак. Първа категория мъже. Победител Таня Милкова заема първо място в категория жени, второ място за Златка Жекова и трето място за Иванка Иванова. Да се готвят Ахмед Тунджай срещу Бойчо Христов. Старете двамата ли са карите със съдията? Я тихо. Свирка има, как ще имаш точка? 3-0 с Дачев.
Христов Росен да побърза. Кой искаш това да не е балет? Стига се привземе. Драги любители, това е среща за единия коч, която определи спортната комисия. Това е републикански шампион за 2009 година, участник на Европейско първенство за кадети Бойчо Христов Росен и републиканския шампион за 2008-2009 година кадети Ахмед Тунджай Крушевец. Една минута! Значи, вие сте състезатели или сте съдии? Борете се. 3-3 резултат на стойка. На съдията или на състезателите са? Давай, давай. Айде. Давай. Господин Стойчо Карабинов награждава 3-годишния републикански шампион 2007, 2008 и 2009 година Калин Асенов с 50 лева. Треньор на състезателя е Кръсто Дачев, много панчар. Дачев, ти си съдия състезател. Имате думата. Играят до точка, драги любители. Който вземе точка, той победи. Засилвай се направо към другия край, давай. Искам да го благодарим от мое и от ваше име на кмета на село Веселие Стойчо Карабинов за прекрасните условия, които е направил за провеждането на този хубав празник. Вашите аплодисменти за кмета Стойчо Карабинов. Не напразно обикалиш на всички спорови тук в Бургаски окръг, за да се научи и да направи най-добрите условия за сега. Юношите от втора категория. Иван Адамов, Ян Теев и Якуб Пеков. Победител Нердит Белялов Планиница. Да дойдат двамата на съдийската маса. Господин Карабинов ги награждава с по 50 лева за оспорената схватка. Син! Gracias.
Янко Гаджев, Сливен, Иван Тодоров, Веселие. За първо и второ място в категория. Още малко ми търпи. Той човек на сърцето ти. Сериозна работа. Янко Гаджев, Сливен да побърза. Втора категория мъже за първо и второ място. Янко Гаджев, Сливен, Иван Тодоров, Веселие. Иван Санчаров, Айлин Кодрет, Русе за наградите. Победител Драгомир Стойчев Добрич. Победител Бойчо Христов Росен и взема единия от ключовите. Господин Карабилов, кой ще го подари?